Сега ще ви покажа точно какво прасенце съм и колко много ям за един ден в Прага. В момента отиваме на брънч. Ето е там, където е голямата опашка. Отиваме и ние да чакаме, за да седнем да хапнем. Взели сме си едно лате. Тук има нещо, не знам какво. Аз си сложих кафето. Аз си поръчах бъркани яйчеца. Ето в хлебчеца. Има семчици отгоре и тук е салатката. Наистина са много вкусни. Подхапнах леко. Отиваме да ядем коминчета. Много са вкусни, точно тия. Козуначени коминчета. Добър ден. И ето ги супер вкусните коминчета. От всички, които сме яли, тези са най-хубави, а пък ние ядохме доста. Тия със сладолет само изглеждат много яки, обаче е въпрос на вкус. Казала кучета и се облизала. Маля, сега ще стана мармалеща. Сега ще влезем да си вземем макарони ето тук от тази сладкарничка. Лудия заек. Вижте колко яки макарони. Аз много обичам много макарони. Не съм очарована. Ето ягодата. Ягодата е хубава. И естествено макарона Дубай. Да видим дали ще има нещо общо с Дубай. Има крем чанфастък по средата. Това е солен карамел, сега ще го пробваме и него. Това е хубаво. Сега ще си вземем медовина. И кой плаща? Thank you. Сега ще имат да кажат, че само за това водя да плащаш. Много хубаво. Напишете в коментарите да снимаме ли видео как да си направим медовина или да не снимаме. Какво да кажа? Връщам се в тинейджърските си години, ще завърша с един чип, с Харибо мечет.